И те хората дори са много чудени, на който така съм споделила, защото казват, легло, казваме, какво легло? То е като хирургическа маса, е матрак. Викам, не, няма матрак, имаш едно отдяло, с него можеш да си избереш възглавница ли ще ти е, под тебе ли ще се завиваш ли, какво ще правиш? Изключих си телефона и си отидох на купона, на който исках. Само че след това хем ми беше готино, че съм си отишла на купона, който си искам. Хем от друга страна осъзнавах, че съм грешна, нали, заради това, че съм си изключила телефона и съм подходила по този начин. И не се прибрах следващите 2 седмици. Казва ми само... Сега по-голяма ли се чувстваш? В следващия момент се отваря вратата и аз виждам този човек, бащата на детето ми, на вратата с една така доста пак изпита и зловеща физиономия. И се си викаш, нали, не мога да е такъв изрод, че да посегне на детето или нещо подобно. Разкаже. И тук идват ангелите на земята. Да. Как са? Кога премина от тъмната към светлата страна по тунела на Люлин, който е символичен и реалистичен образ в твоя живот? Буквално, абсолютно буквално. След един пореден побой, тогава вече успях с количката, поне дет се вика, нали? Да. Може би нямаше някакъв особен багаж, но поне количката бебето да не го носиш на ръце. Да. И се качих на един тролей и тогава имам една приятелка, която и до сега е изключително близка. Това беше единственият човек, който знаех къде живее, точно блока и входа и знаех, че има звънци. Да. И знам коя е фамилията, за да мога да се свържа по някакъв начин. Да. И понеже такъв е шарен живота, слизайки от тролея, всъщност тя беше с още няколко съученички с тогавашния приятел. Аз бях доста подута, в смисъл много сериозен побой беше това. Но помня даже как бебето също го храних в хода техния, докато се обадих на моята приятелка, която всъщност запознах с майка ми в онази ситуация. И понеже пък и с нейната майка се познавахме, нали, те нямаха проблем да ме приберат за известно време при тях, заедно с бебето. И там поседяхме известно. Там видя нормално семейство. Да, пак загриженост, сплотеност, нали, подкрепа, това, което търсиш всъщност. Мише, твой героизъм не спира до тук. Как завърши ти училище? Можеш да разкажеш. Защото умното си е умно, сега няма какво. Аз всъщност след като забременях, продължих да хода на училище. До първия срок това е било... мешат ми се малко нещата. 9-ти, 10-ти... За завършването, За завършването направо, да. Реално бях на самостоятелна форма на обучение, точно не така. съм ходила индивидуален всеки план. ден, да, само на изпити реално посещавах, но когато моя випуск завършваше 11 клас, май месец, аз всъщност тогава родих и не можах да отида да си взема изпитите за 11 клас. Затова с училището се бяхме разбрали, септември месец, когато са поправителните изпити, аз да си взема тези изпити за 11 клас, октомври месец, когато отново има поправителни, да започна с предметите за 12 клас. Януари месец ми бяха останали 2 изпита за 12 клас и всъщност всичко, освен матурите, беше приключено януари месец, докато... Ти завърши преди всички. Да, в целия този ад ти завърши преди всички. всички, за всички изпити. Всички изпити бяха изкарани. И то не как да е. После. Да, и то не как да е. Добър... Да, за ситуацията доста добър успех. Доста добър успех. Да. Как започна новият ти живот, когато вече монетата се обърна май за последно? Да, надявам се. Никога не бъде сигурна. Не се знае ли се, да. Успях да прекратя отношения с този човек по един или друг начин. Смених апартамента, в който живеехме. Отидох да живея на друго място, пак в София. И тъй като има проблем с местата в яслите от много години, и детето ми тогава не го приеха в държавна ясла, трябваше да започна работа някаква, за да мога всъщност да покривам частната такава. Баща ми отново беше така добър да покрива найема в новия апартамент, така че аз единствено трябваше да отглеждам себе си и детето
чисто ежедневно. Да. Нали, тук обаче имаше още един удар върху теб, който просто ще го спомена само за да знаят младите хора, че никога не могат да са спокойни и отпуснати. Винаги трябва да очакваш неочакваното. Още един зов за помощ имаше тогава в майката към майката. Абсолютно, да. Аз, като всъщност се роди детето ми и разбрах до някъде какво е да си майка. И понеже още ми беше много мъчно, освен че бях много обидена, респективно това ми беше много мъчно, че не съм близка с майка ми, нямаме близки отношения и така нататък. И се смятах, че ако я запозная с внука й всъщност, може би това по някакъв начин пък ще бъде нейната монета. Нали? Да. И тя ще стане по-благосклонна, да кажем, към мен и към него. И така бях тръгнала с количката по баирите на редута да катерим там. Стигнах до входа, звъннах долу на звънеца. Може би съм объркала звънеца, защото се появи някаква съседка, която пита вие за кого сте. Аз обясних за кого съм на кой етаж. И тя я повика. И аз очаквах всъщност, че тя ще слезе долу пред блока, нали, след като са й казали. Аз казах, аз съм дъщеря, нали, дошла съм да запозная с внука и, нали, и така. Радвах се, очаквах. Тя се появи майка ми така от между етажите на прозореца, махна ми с ръка и ми каза: аз тебе не съм те канила да идваш тук и копелето на наркоман няма да гледам. И мене ми стана много болно и много мъчно и си тръгнах. Защото опитах се. Отново за пореден път се опитах нещо да направя в положителна насока. Когато се срещнахме с теб след толкова години, това беше първото, което си спомням, че трябваше да изчистим от душата ти. Болката, че не си можела да разчиташ на родител, на майка, защото всъщност тя не е можела да се погрижи. Тя не е била виновна. Абсолютно. За това, което и се случва, и тогава ти се успокои вече много повече. Макар че в момента има една тревога, че никой не знае какво се случва с нея. Ами там пък тя е много оправна. Аз това винаги съм казвала. Може да не е окей, нали, да е болен човек и всичко, но дали от болестта или не само, тя е много манипулативна. И се справя... Симптоматика. Много добре се справят, по принцип. Аз и това казвам, нали, често обичам да казвам, ако не ми беше майка, щях да й кажа евалата, нали, защото и без работа, и без такова, и хвърчи, и обикаля, и се занимаваше с някакви неща и така нататък. В един момент се оказа, че е продала и двата апартамента, това, което засегнахме в началото. Аз тогава живеех всъщност от другата страна на парка на редута, където е един от апартаментите, които тя продаде. И аз бях наясно с това, че тя е продала апартаментите. Бяха ми споделили дори, че тя се виждали да спи под моста в Хаджи Димитър. Дори това съм запомнила. И един ден тя ми се обади по телефона. Без естествено, тук не говорим за някаква вина, извинение или нещо подобно. Просто ми заяви: ти сигурно знаеш, че нямам къде да живея. И аз си казах: да, знам. И тя тогава ми каза: искаш ли да дойда да живея във вас? Няма да ти давам пари, но ще ти гледам детето. И аз си казах: не. И затворих телефона, просто защото вече знаеш какви са проблемите на един такъв човек, който... Наистина бях опитала всичко и наистина до момента, в който нямаш дете, нали, си казваш, ето ще помагаш, ще грижиш, ще даваш, ще градиш, ще строиш и всичко останало. Но като вече се опитваш да създадеш собствено семейство, не мога да насоча тази енергия само към нея. Умишлено ми се искаше да кажеш това, за да се разбере как мисли човека, когато е пораснал, когато е преодолял травмите и когато може да продължи собствения си път. Да, защото трудно, ти го правиш просто да по невероятен начин. Стига да искаш, може всичко да стане. От тук натам живота ти стана това, което... И знаеш, има един закон за щастието. Май съм ти го казала. Много го харесвам. Да. Ако си имал трудно детство, е голяма вероятността да имаш щастлив живот като зрял човек. И ако си имал много щастливо детство, е голяма вероятността да имаш трудности като зрял човек. По простата причина, че ако си имал трудно детство, то те изковало, ти цениш. Ти си благодарен. Точно така. Имаш очи за злото, имаш способност за оцеляване, имаш благодарност за доброто. Това е просто сиксенс да го маркираш къде е. Докато децата, които са отглеждани в пълен комфорт, очакват, че той ги чака и след зрелостта. И там се срещат с хората,
които не са добронамерени, но С те не са подготвени. непорасналите хора. Точно Дръж така. се, дето тата казва, дръж се като големите хора и после му казвам с течение на годините. Викам, къде са тия големи хора, които аз трябваше да се държа като бях малка? Защото аз работя и не ги виждам. Не знам дали аз да продължа или да остава на другата Владимирова, светлата част от твоя живот, срещата с Ицо. Онова смеещо се бебе, което в момента е на 4 месеца. И прекрасните успехи. И това момиче, което всички в момента виждат, в което ти се превърна. Мисля да го остава на нея. А аз искам да ти подаря нещо. О, Защото за мен ти си момичето, което промени модела. Което се измъкна. Може да си я видиш. Можеш да видиш. Това, в което ти се превърна, скъса връзката с болния стар модел, с дисфункционалното семейство. Мога къде да покажа? Можеш където искаш. И сега ти си това, което изгради сама. Майката, любовта и щастието, което можеш да дадеш на децата си. Много съм щастлива, че съм те срещнала. Няма да плачем, че тук много няма как, това не е едно друго предаване, моля ви се, ние сме си подкаст. Аз от хубаво, дето викам, те от хубаво. Оставям те да вдишаш малко въздух, защото ти взехме здравето и те давам в хубавата част на София Владимирова. Нещата така се стекоха, че той започна да ме мачка много. И изведнъж, ти знаеш, говорихме с теб много, върнах усмивката си, започнах, на чисто буквално се едно, всичко беше прекрасно. И изведнъж човека, с който аз бях постоянно, започна да ме мачка. Това беше другия ми шамар. И тогава се чудих с какво, аз дори не знаех с какво мога да го направя. Отидах в банята и намерих едно скрито браснарско ножче и просто се нарязах. Почнах да се режа. Здравей, Миши. Здрасти. Вече мога така да се обръщам към теб, защото толкова много и толкова дълго говорихме. Но преди да отидем от тинейджера Михаела към майката Михаела, искам и се да довършим една история с щастлив край. Добре звучи, да. Какво се случи след като Мишето започна нов живот с бебето? Ами, мине един период, в който ми трябваше пак отново да подреда нещата, съвсем вече да осъзнаеш, че си родител и какво е да си родител и какво се изисква от тебе и всичката отговорност, грижи. Никой не е научен на това, всички се учим в крачка. Абсолютно. Реално да, както с Ани по-рано говорихме, започнах работа, защото трябваше детето да почне да ходи на ясла. Наложи се да е частна, тъй като нямаше места в държавните. Имах работа, която беше напълно задоволителна за момента. На време са ми плащали заплата, всичко си беше абсолютно в границите на нормалното. Това донесе ли ти спокойствие? Да, някаква сигурност. Със сигурност някаква сигурност ми донесе, тъй като вече, като имаш и собствен доход, по-осъзнато можеш да разпределяш и да преценяваш кое, какво, как, що. Но със сигурност знаех, че работа, която съм започнала, просто за да работя, не е било мечтаната ми работа или нещо подобно, но трябваше нещо да се върши, за да се живее. Започнах работа в една фирма, която вече не съществува. Реално успях да премина към по-корпоративния свят, благодарение на много близък за мен човек, който тогава работеше в една фирма, пак така голяма корпорация, който един ден ми се обади и ми каза, знаеш, тук има свободна позиция при нас, искаш ли да те препоръчам? Аз бях много несигурна в себе си спрямо всичко, което се е случило до момента, че изобщо ще мога, въпреки желанието си да имам нещо по-сериозно, не знаех дали ще успея да се справя с това нещо, но така оставих го да ме убеди, че би било по-добре за мен и така нататък. И започнах в тази друга фирма като риск анализатор всъщност. И нещата почнаха да си върват. Да се подреждат. Да си върват всъщност. Не да куцат, а да си вървят. Да си вървят. Вече. Да. По-сигурно да стъпват. По-сигурно, не просто да мислиш само крак пред крак, за да направиш абсолютно. крачката. Да.
А какво се случва с образованието ти, защото вие няколко пъти засегнахте темата за това, че ти си продължавала да учиш въпреки тези събития в живота ти? Да, аз успях всъщност това, което казахме да завърша дори преди моя клас. Баща ми беше така леко огорчен, как сега заради бебето, нали, съм си съсипала живота, как няма да имам време за учене, нали, респективно след това е работа и така нататък и така нататък. Изкарах матурите с доста добър резултат и всъщност кандидатствах в Софийския университет с неформално образование, където ме приеха, но аз не можах да продължа в този момент, тъй като трябваше да работя, нали, за да се отглеждаме. Но идеята тогава ми беше, нали, просто да покажа, ето мога, ако искам. Случва се. Мога, нали, не е това въпроса. Получава се, да. Да докажеш на себе си, че ти можеш да И на вземаш себе си, правилни на него, решения и да че ги случваш нещата абсолютно. ти и да зависят от теб. Да. Аз да съм човек, който държи контрола, нали, вече в тази ситуация. Де да знам. Пак останаха ми близки приятелки, много близки приятелки, които ме подкрепят в всички неща, които Те правя. доколко бяха наясно с това, което се случва с теб? Пак има го този срам, да ето ти не ти стиска да отидеш и да кажеш, мене ме бият. Дори на най-близките Дори си? на най-близките си, да. Защото знаеш, че всеки ще отсъди, нали, ми тръгни си, какво правиш там? В това отношение нашето общество е доста нетолерантно. Така е, Ние сме склонни да осъждаме жертвата, а не насилника. абсолютно. Това според теб променя ли се или не? Не мисля, че се променя, за съжаление. И затова е не важен наблюдавам. този разговор, Да. за да дадеш кураж на тези момичета, които, както ти няколко пъти каза, си се надявала, че различни обстоятелства, бременността, бебето ще променят това. То не се променя. Да, трябва ти сам за себе си да намериш кои са хората, които ще бъдат до теб и тези, които ще ти помагат. Защо Дори да те е срам? срам. Защо се изпитват срам хората, когато попадат в срам такава те, ситуация? защото си наясно, че това не е правилно да се случва. Срам те е, че си позволил на някой да те принизи, някой друг да поеме контрола върху твоята същност. Защото малтретираните хора са затворени, пак отново заради срама, нали, много по-затворени и ти всъщност губиш идентичност в този момент. Ти малко или много се превръщаш в това, което човек, който те напада, обявява, че ти си, нали, че ти, примерно, изневеряваш ли нещо и ти почваш да си мислиш, дали пък верно? Не съм. Въпреки, че знаеш, че не е Започва така. да ти внушава чувство на вина. Да, абсолютно. Какво ти би посъветвала, ако имаш разговор с човек в такава ситуация, с момиче в такава ситуация, защото без съмнение, когато ти си минал през този проблем, си много по-наясно какво да му кажеш, отколкото страничните хора, които ти казват просто тръгни си. Да. Трябва да намериш, да се огледаш и да видиш, че има хора, които ако си позволиш да дадеш гласност на това, което ти се случва и те притеснява, да не очакваш, че ще бъдеш съден от всички. А хората съдят Хората и слагат съдят. етикети. Да, така е. Аз ми отне много години, освен терапията с Ани, имаше периоди, в които постоянно говорех за това, което ми се е случило. В някакви моменти дори се чувствах тъпо, нали, защото си казах, какво сега, нали, едва ли не се самосъжаляваш и така нататък. Ето сам дори си слагаш този етикет. Да. И в един момент си казваш, що аз мога да се осъда по този начин, защото другия човек да не ме осъди от среща. Просто трябва да разбереш, че ти не си това, което насилникът те е превърнал. И че тази грешка няма нужда да плаща такава Точно жестока така. цена. Точно така. Не заслужаваш това нещо. И че не заслужаваш това Абсолютно. нещо. Достатъчно адекватен ли е обществения разговор по тази тема? Това, защото според мен е дискриминационно отношение от типа на ти си го заслужил, дупе да ти е яко и ти оставаш сам срещу проблема. Ами сега ние ходихме дори на тези протести, които се организират за защита от домашно насилие и така нататък. Забелязвам пак, че има доста повече гласност, отколкото последните години всъщност се дава, нали, на това. Ето пак правят се протести, обяснява се. Пак за мен нещата са малко крайни, нали, спада се пак в едната крайност. Имаме този начин на мислене от едната в другата. Както казват, нали, но те и мъжете, да, факт е, че и много мъже страдат от домашно насилие. Нали. Това не можеш да кажеш, че жените само са горките. Естествено, това е и за двата пола. Това не е проблем, който... Да. Но, примерно, ти в тази ситуация замисляла ли си се да се обърнеш към институция, към неправителствена организация? Не, никога не ми е минало през главата. Не знам, много се вглъбяваш някакси в драмата и в проблема. И
И трябва да мине някакво време, за да можеш да почнеш да бъдеш себе си отново и да съзнаеш, че не го заслужаваш това нещо и ти като всяко едно живо същество заслужаваш да имаш нормален живот, нормални отношения. Имаш право на щастие. Абсолютно да бъдеш щастлив. Абсолютно. А как би посъветвала приятелите на тези хора? Какво? Те със сигурност са усещали, че нещо не е наред. Да, така е. Ами, приятелите да проявят търпение, да проявят разбиране, че на човека, който е пострадалия, да кажем, на жертвата. Не да кажем, реално, то е факт, така е. Да. Че ще трябва време, за да могат нещата да бъдат изговорени, както са били наистина. Пак отново заради този срам. Защото ти можеш да кажеш, да, бил ме, ама ще го ограничиш в този диапазон. Трябва, наистина просто без да се съди, да се даде възможност и достатъчно време човека да може да се отпусне, за да осъзнае всъщност през какво е преминал. Тоест да няма проактивно поведение, да няма помощ на сила, така да го кажем. Пак този много мой близък всъщност, който ми помогна с работата в корпорацията, един ден ми каза, аз покрай теб видях, че човек, който не иска да му бъде помогнато, няма как да му бъде помогнато. И може би да стане много по-лошо. Точно така. И наистина е много важно, когато ти го разказваш, за да знаят хората какво поведение трябва да имат, защото това, че някой ти казва защо не го напускаш и те държи виновен за това в известен смисъл, те кара още повече да се затваряш. Това не са хора, които ще ти помогнат със сигурност. Това не са хора, които ще ти помогнат. Хората, които ще ти помогнат. Хората, които ще ти помогнат, никога няма ти кажат ти какво правиш там. Точно така, да. Съгласна съм и това е много... Те ще се опитат да намерят, да лавират, да намерят някакво решение, да дадат предложение, но никога няма съзнателно да те нападнат и ти кажат носи смотана, нали? Как можа? Как стигна до там? Да. И сега към хората, които ще ти помогнат. Да. Образованието и как се случи твоята приказка сега. Защото сега вече е приказка. Това не е скери муви. Живота ми, приключихме с страшния филм. Стигаме до розовата част на нещата. Аз всъщност дори бях женена за бащата на детето ми. Така се случиха нещата, бях бременна, бях непълнолетна, така, родителите от едната страна, така случиха се нещата, оженихме се. И реално, когато успях да избягам от всичкия този ужас, после трябваше няколко години всъщност да минат, за да мога да имам най-малкото финансовата възможност да си позволя един развод. Понеже да се подпишеш струва 60 лева, само дето да се разведеш почва от последиците. И стигна ли се до развод? Стигна се до развод, да. Реално беше пуснат, нали, като не по взаимно съгласие беше пуснат, тъй като аз нямах контакт с него и не знаех дали ще го намеря, но той с течение на обстоятелствата се яви в съда и преди да влезем в заседателната зала, променихме описанието там. Мотивите и така нататък и по взаимно съгласие, че всъщност ще бъде прекратен брака. Как стои въпроса с детето, с общото ви дете? Тогава правата, пак отново от финансова гледна точка, понеже не можех да си позволя по-дълготочещо седел и така нататък, идеята ми беше чисто документално ние да не се водим съпруг и съпруга. Успяхме, но тогава беше заложено в решението от съда стандартното виждане на родителя с детето, там всяка първа и трета събота неделя. Както е режима за... Стандартно. Но в такава ситуация ти не можеш да получиш помощ от държавата, когато ти кажеш, исках да го приключа, но нямах финансова възможност да водя... Да. Кое е проблема? Липсата на финансовата възможност или... И страха също. Мен много дълго години ме беше страх от този човек. В смисъл, аз си изпитвах панически ужас, че мога да го засека някъде. Мен ме било страх да ходя да си изхвърлям букука, защото ме е страх, че ще между етажите и всичко останало. И пак, нали, което... Като го има вече детето, не те е страх толкова за тебе, а ти просто си представяш, че човек може да нарани бебе, нали, явно за него няма значение, че това е неговото дете. Което е трудно да го осмислиш. Абсолютно. Но, така де, болни хора, разни хора. Но ти на практика не получаваш никаква подкрепа институционална. Не, беше присъдена издръжка, пак стандартно. Аз, понеже пак с розовите очила никога не отидох да извада медицинско, въпреки че ми казваха, нали, изкарай си медицинско, ще ти потрябва евентуално да си имаш, нали, аз пак никога не отидох да изкарвам това медицинско. Съветваш ли хората, които са така да го направят? Всеки път при
най-малкото физическо насилие, което има външен облик, да се правят снимки, да се отива, да се изважда медицински документ, защото се оказва, че това е изключително важно и нататък вече за права на детето, до което много ще важно, стигнем. което казваш, да. И така нататък, за да ти да го докажеш, причината, поради която не би желал, примерно, детето ти да има контакт нали, с другия родител, без да изглеждаш се едно, просто си поредната зла жена, която се опитва да откъсне детето си при баща си, който пък горкия човек, нали, там. И така изглежда, сякаш това, което ти разказваш, не се е случило, защото абсолютно, няма доказателства. Защото нямаш документ за това нещо, да. Та реално беше описано там стандартно. При липса на доказателства за друго стандартно режим за виждане на детето, което не се случи. Той не се е появил да той няма интерес. Няма интерес, изобщо дезинтересован. И мина се известно време. Беше присъдена на издръжка, нали, отново пак стандартно, която не се заплащаше от негова страна. Така с познати адвокати успяхме. Разбрах, че всъщност имам възможност да го осъдя за това, че не се изплаща тази издръжка и тя почна да бъде изплащана от общината. Има такъв механизъм. Има такъв механизъм, да. Хората, ето, пак ако не знаят, ако случайно има развод и е присъдена издръжка, когато тя не се изплаща от човека, който трябва да изплати, може да бъде подадена пак да бъде осъден за неизпълнение на това си действие. И издръжката не е в пълния размер, но пак са някаква сума и помощ, която върши работа, в крайна сметка. Пак до делото, ето, защото за съда си говорим. Защото завършва едното дело, в което вие сте разведени официално. Но той има права върху детето. Има права върху детето. Аз не мога да изляза да пътувам с това дете в чужбина, освен ако той не е подписал всякакви други реакции, неща, които са свързани с това и двамата родители, че трябва да дадат съгласие или да има нотариална заверка. Няма как да се случи. Най-малкото аз нямам връзка с този човек, пък и предполагам, просто за да ми направи мръсно, нали, няма да се съгласи на нещо, ако го намеря. Да. Затова мина известно време, поразучих аз горе-долу какви права, възможности имам и така нататък и стигнахме до един консенсус, че аз държах той да бъде лишен от права. Особено в някакъв момент, в който нали, не се полага грижи за детето, издръжка не се плаща, той никога не се е заинтересувал от него, просто буквално нямаше защо този човек, който няма, освен биологично общо с това дете, нали, да има някакви права върху него. Поради което миналата каква година сме? 2023 ли сме сега? Миналата година всъщност заведох дело за лишаване от родителски права, на което отново не можех нито да докажа за неговото злоупотребяване с субстанции, нито за физическия тормоз върху мен и така нататък. Делото цялото беше изводено под претекст, нали, че той е дезинтересиран към детето. И реално, нали, няма причина, нали, по никакъв начин не е показал, че би желал да се грижи за това дете. Също ние тук се връщаме на това, че когато хората около теб не знаят, те дори не могат да свидетелстват, че са... Точно така. Аз за моя радост обаче имах тази моя приятелка, към която бях тръгнала в една от критичните вечери, минавайки от тъмната към светлата страна с този тролей от Люлин да изляза. С тунела. Да, която всъщност само знаех къде живее и нейния звънец, която беше ставала свидетел на на външния ми вид, нали, на самите спокойща, но на последиците, да. Което беше от плюс в случая с делото, защото тя беше така добра да се съгласи да свидетелства. Ли се лесно да свидетелства? Да, абсолютно, без абсолютно никакъв проблем. Това и пак показва, че... Е истински приятел. Точно така. Хора, на които можеш да разчиташ за абсолютно всичко. И аз наистина знам, че мога... Е страхотно да имаш такива хора в живота. За каквото и да й се обада, знам, че ще е там. Ще казваме ли име? Можем ли да казваме? Може, разбира се. Моята добра приятелка Савина. Поздравявам Савина, наистина, защото за това се изисква и кораж, и воля, и наистина характер. Така е. Тя без абсолютно никакво колебание каза, разбира се, ще дойда, ще говорим, точно защото тя беше разбрала какво е. Беше разбрала през какво съм преминала.
после бяха близо до мен с израстването на детето, празнуваме рождени дни заедно и всичко, нали, не, пак знае, че не съм тази лоша жена, която не дава на таткото да си вижда детето. Нали. И тя е твое семейство. Абсолютно мое семейство, да. Така е. Но тя дойде, свидетелства за това, че не е имал интерес. Тя всъщност беше с мен дори на развода, на делото за развода. Тоест тя е минала през целия процес. Всичките и за нея сигурно беше. също не е било лесно. Със сигурност, да. Но беше там. Да. И остава с теб. Тук още, да. Но детето вече е голямо, когато водиш второто дело, нали така? Точно така, да. Ти казала ли си му какво се случва? Беше ми много трудно да мога така да селектирам информацията, хем да не го натоварвам, хем да мога достатъчно да го информирам. Това е много деликатна ситуация. Да. Защото ти не можеш да седнеш да злословиш по този човек. В крайна сметка той може да направи всичко лошо на теб и да е бил злодей към теб, но това е едно неутрално същество в тази ситуация. Няма нужда да насаждаш омраза. Да, но къде е границата? Къде е границата? Ние за това ще поговорим, защото когато си тинейджер едно, когато точно ти си родител е съвсем различно и отговорността наистина е смазваща. Искаш да предпазиш. Да, хем искаш да предпазиш, хем искаш да информираш и нещата са много трудни. Да, защото едно голямо дете, което вече разбира, е много трудно да бъде държано. Ти самата можеш да оцениш колко сензитивни са децата към... И затова представих му ситуацията, обясних му как стават бебетата отгоре, нали, за да бъде наясно, че... В рамките на... Сегашният ми партньор, нали, всъщност не е биологичен родител, нали, за да мога да обясня всъщност какво се случва. Идваха, освен това, преди да продължи самото дело, от социални... Как се наричат? Социалните служби, социални работници. Така, да, идваха в къщи да разговарят, нали, с него, с мен и така нататък. Детето ми е супер привързано към сегашния ми партньор. Нарича го тате, когато разговаря. Той всъщност на колко години беше, когато вие се събрахте? На 3 или на 4. Да, той израсна с него. Да. Рядко, случва се и на него да му каже тате, просто защото така си комуникираме в крайна сметка. Аз наблюдавам, че има и други деца, които наричат родителите си по име, нали, това не е... не е вече изключение, не е нещо странно. Но съм наблюдавала, нали, точно, че когато разказва или излеземе навън с други хора или на други деца, нали, казва татко ми това, баща ми това, баща ми това, той го приема абсолютно, да, абсолютно. Ние знаем, че родител се става с гледането, абсолютно, не с раждането. Не. Всеки може да направи и да роди дете, въпросът е ти какво ще му дадеш след това. Точно така. Как срещаш голямата ми любов. Да. Голямата ми любов. Това е много забавно, защото аз имах преди него един друг приятел, така се случиха нещата. Търсиш любовта, нали? Въпреки... Търсиш ли? Търсиш я. Вярваш ли? Вярваш, да. Аз, както каза, коментирахме сами, много обичам да чета. Преди ми се случваше по-често, напоследък нямам такава възможност. Много ми е трудно да си харесам книга, просто съм станала претенциозна. От устройствата. Ползването на устройствата, как си говорим. Надявам се, че не. Може би само сама се оправдавам, но се надявам, че не, да. Но... Тогава бяхме на рожден ден на сестрата на моя тогавашен приятел. Бяхме големите, които трябва да пазят децата, нали, да не се напият много. Аз не държам много на алкохол, бързо ми стана лошо. И реално Христо, сегашния ми партньор, той си спомня, аз не си спомням. Нашето запознанство тогава. Да, има такива моменти. Случва се, на всеки се случва, да си вика, да, но... той така се погрижи за мен тогава да не ми е толкова лошо. До една аптека беше отишъл за алказалеца, за активен въглен, нали? Много бързо ме дигнаха после на крака. Но, понеже той е по-малък от мен с 3 години, ние това се шегуваме, че ние после загубихме контакт след това. Тоест не става веднага. Не стават веднага нещата. Загубихме контакт след това запознанство така. И в един момент се намерихме в социалните мрежи, започнахме да комуникираме, но чисто приятелски, нали... След не сте се виждали дълго време. Да, чисто комуникативно, информационно. Освен това, той нямаше 18 години. Аз съм била, може би, на около 20, нали, 3 години. А ти вече си възрастния, който трябва да взима решенията. Разделена с дете, нали, толкова имаш солиден опит. Да.
Това, дето се майтапиме, нали, че също съм го изчакала да стане на 18, за да законно да мога да пребивавам с него. С какъв респект към закона Точно се така, отнася точно така. този тинейджър, за който Точно, говорихме преди. Точно така. Да. Въпреки всичко, нали, това, което се майтапиме, да стане на 18, да може легално да живеем заедно. Та започнахме да живеем заедно в този апартамент в Редута, където всъщност проведох последния разговор с майка ми. И там беше една голяма пародия. Аз, понеже винаги много съм била на зор с апартаментите под наем, винаги съм намирала някакви страхотни места за живеене, ако мога да го определя, за страхотни наематели, в кавички всичкото. Но сменихме така доста апартаменти. Аз това се майтапя, някой като ме пита, ти нали си от София, откъде си, нали, от кой квартал си? Аз се казвам, аз съм софийски номад. Не мога да се Аз не определя. съм на едно място, защото всеки, нали, аз съм от младост, аз съм от тези, къде си тук ръка, Надежда, нали, живея, квартала, приятелите. Аз винаги съм била от всякъде. Живяла съм в Надежда, живяла съм в Геомилев, учила съм в Лозенец, В Люлин тунела. в Люлин, също така в Красна поляна. Изобщо обиколила съм София, нали? И с него така също сменихме 2-3 апартамента, докато всъщност баща ми не ми предложи да отидем да живеем в апартамента в Надежда, от който всъщност аз избягах. И пак се обръщат нещата. Така, да. Баща ми, понеже той отиде на село да отглежда кончета и така нататък, да живее спокоен селски живот. Трудолюбив. И неговото не е било лесно. Абсолютно. Да. Не, по никакъв начин. Аз отново сега като родител извинила съм му се. Даже имахме така един по-емоционален момент, в който му се извиних за Струва, че и той има за какво да се всичко, извини. което съм направила. Може би в някакъв по-нататъчен момент се случват тия неща. Така е, по-трудно е. Да, но да, всъщност никога не съм спирала да вярвам, нали, дори може би малко пресилено с тия розови очила, нали, че има наистина тази перфектна любов с разбирателството, с подкрепата, с близостта между хората, с това да си усещаш другия Как човек. го разпозна, че е твоя човек? След така опита, който си имала и той не е бил добър, не е бил розов в никакъв случай. Той е много добър. В смисъл, той е супер позитивен, супер усмихнат, супер разбран. Да. Двамата сме страшни инати и винаги сме много навъпреки, но това е, че някакси въпреки неразбирателствата и въпреки контрастни виждания за някакви неща, защото това е абсолютно нормално между хората, затова сме хора и сме интересни, защото сме различни, нали? Винаги успяваме да намерим някакви, да пазваме добрия тон. Нали, и това е страни от двете страни, не... Да, не се стига до агресия и така нататък. Тоест при теб не се получава това много често повтаряне на модела в търсене на едно и също лошо момче, ако можем така да го определим. Да, напротив, ти си знаела от какво бягаш и какво търсиш. Да. Но кое ти даде сила и да го намериш, защото това също не е лесно. Какво ми даде сила? Да знам, исках да създам семейство. В смисъл, вече имах детето. Да. Нали, де се вика, там беше. Трябваше да намерим, нали, the father figure, който е в това. И той, въпреки че е по-малък от мен, аз се чувствам супер сигурна с него, чувствам се спокойна с него и сметнах, че детето ми ще се чувства по този начин, което е така. И се оказа права, точно защото така. вече можеш да се обърнеш назад и да направиш изводи за времето, което равносметката е положителна. Точно така. И вие имате всъщност общо дете. Имаме сега ново бебе. Ново бебе. Новите бебета. Истинско бебе. Истинско бебе, да. И малко след раждането на бебето ти преживяваш пореден катарзис. Отново катаклизъм. Да. Беше може би 40-50 дни след като бебето сега вече е на 4 месеца и половина. Съвсем скоро. Да, съвсем скоро, реално, след контролния преглед, който е 40 дена след раждане. Малко след това много ме заболя корема. Дълго време ме боля, обаче аз съм от хората, дето стискат зъби и си казват, нищо ми няма. Това стана ясно. Да. Той пак ми вика, не е хубаво така, трябва да отидеш на лекар, трябва да се погрижиш за себе си, за здравето си, нали, така и така. Всъщност, той беше човек, който ме накара да отида да се прегледам. Докато... Колко е важно до себе си да имаш наистина загрижен човек. Му пука за теб, който му пука за теб. Наистина. Трябва да отидеш. Отидох аз на един преглед. И жената, лекарката, която ме прегледа, каза, тук е много страшно положението, отивай поспешно, събирай си багажа и отидеш задължително в шейно в поспешност. Без да ти обясни, кое е страшното.
Ами аз това го наблюдавам, че като попиташ кое е страшно, те почват да се изразяват с едни медицински изрази, дето на тебе чак ти е тъпо, че си попитал, нали? И се чувстваш глупав, едва ли не, че не го разбираш. Не е твоя работа да... Нали, някакси, може би някой да се да си обясни, нали? Яйчници, тръби, много зле било всичко. Аз казвам, аз съм родила преди 40 дена, била съм на преглед, никой не е казал такова нещо, нали? То някакво възпаление много бързо се развило, нали? Страшна работа. То беше много тъпо, защото всъщност тази седмица, точно в която посетих Шейново, всъщност сина ми, големия ми син и мъжа ми имат рожден ден през 2 дена. Един на 18 май, другия на 20 май, да. И аз точно в тази седмица, в която те имат и двамата рождени дни, трябваше да съм в Шейново. Та попитах, нали, така и така, детето има рожден ден, викам, ако трябва да антибиотик, нали, кажете какви са, аз ще си ги взема, ще си ги пия, не съм, нали, някакъв безотговорен човек, казали сте, че е сериозно, ще си спазя каквото е нужно. Жената каза, вие предпочитате един рожден ден ли само да празнувате или всички останали? Това са абсурдни неща. Което опети те са абсурдни, ама ти като ти го кажат така и като те боли и почваш да си мислиш, че аджеба верно, може би по-добре и другите рождени ни да посрещаме и за сигурност, слушаш въпросът е това ли е начина, по който трябва да говориш с жена родила преди 40 дни. И ти особено си жена, нали? Пък съвсем. Но отидох в Шейново стриктно аз там, по спешност, в 6 часа застанах пред спешния кабинет, в 11 часа ме приеха по спешност. Направиха така, казаха, да, тук ще включим ти антибиотици, сложиха букатче, венозно почнаха да ме наливат с една туба лекарства и всичко останало. При което минаха така 5 дни по клинична пътека, които трябва да си там да ти тече антибиотика и всичко останало. И ме пуснаха да си хода с уговорката, че трябва задължително да ме оперират. И те ме пускат сега, защото е приключило сега това лечение, но задължително... Клиничната пътека е изтекла, да. И аз трябва да се обада, да запазя час, да се правят прегледи допълнителни, защото задължително ще се оперираме. И то хубаво ще се оперираме, от какво ще се оперираме? Това ще нали, кажа, че ти да вземеш информирано решение, трябва за себе си да си наясно какви стъпки ти предстоят и какво се случва. Да. И аз никога не съм имала никакъв вид операции. Двете деца съм си ги родила нормално. За мен е това да ти режат кожата е някакъв тотален ужас. И всичко останало, предполагам, надявам се, да. Но като ми казах, че ме оперират, някакси не можах да се съглася просто така, да кажа, да, добре, ще ме оперирате и да приключиме. И реших, че те пак спешно било. Аз викам, добре, излизам от тази болница и вместо да си празнувам с мъжа и с децата и да се забавлявам и да си гледам бебето и всичко да ми е щастливо и да съм доволна и щастлива от живота, аз почвам да запазвам часове при лекари за второ мнение, за трето мнение, да търся специалисти, изследвания и всичко възможно останало. Дори не знам за какво, да. Просто знам, че трябва да е АГ, нали, защото е в тая област. Отидох при един друг лекар, който също така каза, тук е много лошо положението, задължително ще се оперираме. Добре, викам, това сега е втори човек, дето е казал, че ще се оперираме, ама пак никой не ми обяснява какво е това. Образование някакво. Какво е това? Аз пак питам, ако трябва да пусна изследвания допълнителни, нали, тук не става въпрос, не че сме нали, някакви богаташи и така нататък, но казвам, нали, това, че те не са по здравна казвам, не ме интересува, че не са по здравна казвам, защото се налага, кажете какво да си пусна, за да разбереме какъв е проблем. Аз не искам симптоми да лекуваме. Искам да разрешиме нещата. Един лекар и той така за операция. Никой не ти казва, пусни това изследване, допълнително изследване. Отиваме при трети лекар, туморни маркери да се пуснат. Пускат се туморни маркери, които излизат наистина доста завишени, нали? Безумни там някакви. Така, ако на цифри ги гледаш и не разбираш, безумни стойности, ще се притесниш. И мога само да си представя ужаса, който ти изпитва. Ужас! Туморен маркер. Как ти звучи туморен маркер? За мен тумор е нещо много лошо. Нали, не още само. повече, когато ти нямаш информация какво се случва и какво е това нещо. Засилва тревожността. Абсолютно. Отидох преди един друг лекар, който ми препоръча да отида при неговия брат, който така в друга болница да ме прегледа и да установи какъв тип изследване трябва да се направи. Който също потвърди, че задължително ядрено-магнитен резонанс трябва да се пусне. Обаче аз през цялото време смятах, че ако положението е толкова трагично, крайно и всичко останало, аз самата ще имам някакъв дискомфорт в крайна сметка. Реално след престоя в Шейново дискомфорт не съм имала никакъв.
Но ти през цялото това време не падаш духом. Не можех да се съглася с това нещо. Аз имам току-що съм си родила новото бебе, имам голямо дете, имам си чудесен мъж, прекрасно семейство, което вече съм успяла да държа, имам всичко. Не може да ми го вземе, няма да ми го вземете пък не сега. го пускаш. Не си го давам, мой си. И е правилно. Мой си. Борила съм се за него. И да, така стигнах до един пък лекар, който дори изобщо не ме прегледа и просто ми обясни как то задължително било рак, това с тия високи туморни маркери, как трябвало лапароскопия не можело да се направи, трябвало да ми се разреже целият корем, да ми се извадят всичките репродуктивни органи, да ме впишат в списъка с онкоболните и да хода на химиотерапия после. Това е прогнозата. Това беше. Без всички останали изследвания. Просто седнах, така и така, погледна туморните маркери, каза, аз няма смисъл изобщо да ви преглеждам. И ми така съкрати живота. И ти в този момент какво се случва? Ами не знам, тогава вече излязох от болницата и почнах да се чуда, добре ли това ли е това YOLO, нали, you only live once, дет са хората и сега какво трябва да изляза и да си свисъл. Не, аз питам, добре, аз му казвам всъщност, че ви се обада до седмица, нали, защото вече става трети човек, който ми казва, че трябва да се оперирам и аз почвам да съм с настройката, че очевидно, може би ще трябва да се оперираме, нали, и така нататък. Му казвам, до седмица ще ви се обада и той ме поглежда и ми казва, аз не знам дали имаш седмица. Това са абсурдни неща. И аз излизам мога от да тази го квалифицирам и по друг начин, но някакси не е уместно. Да, политически коректни. Да. И аз за това така се опитвам, но излизам от тази болница и почвам да рева, ама не мога да си поема въздух и се обаждам отново на Савина. Да й кажа как имам една седмица. Че умираш. Имам една седмица. Не знам дали имам една седмица. Така всъщност, ми казаха. Не цяла седмица. Ако не те оперират, сега веднага. Да. И тя пак също, понеже, нали, казва, ходи, как така, нали, прегледай, пусни допълнителни изследвания, не знам си какво си, не знам. И аз това се чуда, викам, сега трябва тази една седмица да избухна и да съм на макс, нали, защото не се знае, да си взема всичко. Да. Или пък не, трябва да продължа да се затормозявам, да ходя на изследвания, лекари. И викам, няма сега тук да изпадаме в крайността, дето ще сгърбиме всичко и сега ще избухнем, защото ето те са ни казали 5 дена и ние сега ставаме безотговорни и почваме да си правим кефа. Но ти не можеш, защото има 2 деца. Също така, и аз си ги обичам тия деца, искам да си ги гледам. Те си и да ги видиш деца. как стават точно големи, да, как порастват. Абсолютно. Така де, продължих да си записвам часове за лекари в крайна сметка. Отидох в Плевен, в най-добрата болница, където също ми потвърдиха, че няма нищо такова критично. Повече от седмица ти предстои. Да, със сигурност. Ще изкараш тази седмица. И че тези деца ще станат тинейджери и ще ядосват. Точно така, ще изкараме рождените дни с тях. Да, няма да е един. Няма да е един рожден ден. Няма да е един рожден ден. Смеем се и ти го разказваш като нещо много лесно, но това всъщност е едно отвратително изживяване. Да, много беше травмиращо. Наистина, прибирах се вкъщи и искам да се радвам на децата. Знам ги, че съм там. Изпитвам я тая любов и просто нямам емоционалния капацитет да изразя към тях. Което още повече пък се натоварва. Защото те парализира страх. Което пък после си съвсем такъв. Ето сега и гледай, вместо да ходиш да си гушкаш бебето, какво седиш в тази кухня и гледаш в една точка и пушиш цигари. А какво да правиш? В смисъл, както ти преди малко каза, трябва да си събереш главата и да вземеш решение, когато те поставят пред наистина стена. Но в последствие се оказва, че... Констатирахме, че всичко е наред, ще живея. Няма мрак. Ще си гледам децата. Слава Богу. Да. Господ те пази. Да. Наистина, защото то изглежда като нещо, което е минало просто така измежду всички ужасни неща, които са се случили. Аз само това се молех. Само да мине това и така да мога да го разказвам като всичките други неща, да са се случили и сега ще се смееме, като си ги разказваме и си казваме, тия хора, и стигнахме до този момент. А как се чувстваше човека до теб в тази цялата ситуация? Беше много притеснен също. Той е мъж. Смисъл, аз напоследък се опитвам да обясня, че... Пред мъжете за болести не се говори. И освен това да си мъж като пол и да си мъж като човек, нали, са две различни поведение, неща. Да. А той е мъж и като пол, и като поведение. И много време държа фронта. Наистина беше опора и ми обясняваше как и той по същия начин като мен, нали, зависимо, че в крайна сметка, ако е нещо толкова страшно, ти ще го усещаш това нещо, нали, няма да си ти е нормално всичко и да се чувстваш нормално. Да, търсили сте спасително въже. Също се притесняваше. Да, наистина и на двамата много ни олекна, като финално се приключи сагата. От светлата страна сме в момента. Да. Много ми е интересно, той знае всички цялата история на живота ти. Да. Трудно ли ти беше да споделиш с него? Притесняваше ли се каква ще бъде реакцията?
Със сигурност го е имало притеснението, но това, което ти споделих, нали, той наистина ме кара да се чувствам сигурна и спокойна. Знам, че каквото и да му кажа, пак отново като човек, дори да и реагира остро в момента или така нататък, винаги после може да бъде изговорено, обсъдено и разбрано. Тоест имаш спокойствие Абсолютно. за реакцията, че каквото и да е, Абсолютно. то ще бъде между вас двамата Да. изговорено и решено. Абсолютно. Което според мен за една жена е много важно. Аз също така Да се чувства смятам. много подкрепена. Сигурна просто в човека до себе И си. сигурна, да, абсолютно. Да. И много ми се иска, обаче един въпрос не ми дава мира. Ти какъв родител си сега? Контролиращ или либерален? Докато ви слушах, много си мислех по тази И тема. двете някакси, защото... Да, балансът е важен. Да, важен и труден. И И ми труден. бяга. Със сигурност ми бяга. Със сигурност ми бяга. Аз мисля, че перфектни родители няма. Няма, със сигурност. Контролираш родител съм, със сигурност. По принцип съм контролиращ човек. Обичам да има план, обичам да има организация, ако може да е тази, която аз съм създала. Добре. Да, Да, е и добре. нещата да се случат по тези стъпки, които аз съм подредила, нали? Много е странно, защото ти като си бил дете и нещо ти е липсва и си мислиш, че сега и на детето ти ще му липсва същото нещо. Да, Просто си наистина. има своите си липси. И е друго дете. И е друго дете, не си ти. Да. Да. И някак си да се опиташ през него да наваксаш дефицитите, няма да стане и няма смисъл. Опитваме се, да, и двамата вкъщи. Опитваме се да има добро и лошо ченге, нали, за да има Да, пак при кого задължително. да се тушират нещата, ако нещо. Аз съм тази, дето вика повече. Това ще да кажа, кой е лошия, защото малкият е много малък, нали, за него още не можем да говорим, но за големия, кой е лошия и кой е добрия? Аз съм със сигурност по-лошата, защото аз се карам повече, аз забранявам повече, аз съм по-емоционална, нали, докато мъжа ми, нали, той винаги, аз примерно забранявам, нали, тук с този PlayStation повече няма да си играеш, защото ми писна от това и от това и тук направо всички ще ви изселя и нали. И той се съгласява, мъжа ми, нали, че е правилно, че нали, детето е сгафило, примерно, нещо и че няма защо да се позволи, примерно, следващия ден, 2, 3, 5, 7, там колкото е на заказанието, нали. Ти към месец отиваш вече на О, да, аз съм много серта куреша по принцип, нали, тук вече и над, освен това много. Аз, примерно, забрана, нали, PlayStation и те, примерно, нещо се говорят си там и хайде, нали, ще му позволи. Аз ще я питам майките, нали, тук да му позволиш да изиграе една игра, нали, викам, добре, нали, аз съм малко по-лошата в... Това свързано ли е според тебе с твоето убеждение, че трябва да имат децата контрол и граници? Ами те трябва да имат, със сигурност. Също така смятам. Аз това, което много ми харесва, не съм сигурна дали правилно съм го запомнила като израз, сентенция и така нататък, нали, че родителите могат да бъдат приятели на децата си, но първо са родители. Да, даже е доста сложно да бъдат и двете. Да, Аз, за съжаление. Например, когато се роди моята дъщеря и педиатър като дойде там след 24 часа, трябва да дойде, тя на тръгване се обърна към мен и ми каза, виж, тя може да е принцесата в къщи сега, но кралицата си ти. И знай, че колкото територия отстъпиш, тя толкова ще завземе и тя няма връщане. Да. В началото на мен това ми се струваше малко, но после в практиката... Леко комично, нали? Да, видях, че ще точно така се случва. Да. И наистина аз вярвам, че децата се чувстват по-сигурни, когато имат граници. Абсолютно. Защото те знаят, че живота им е предвидим. Да, няма го това неизвестното, дето като си малък и съвсем не знаеш какво те очаква, да развиваш вече и да се объркваш всъщност, да се губиш в да това нещо. Да се губиш, да, и ти като дете не можеш да намериш пътя, защото ти нямаш не знаеш ресурсите за кое това е нещо. правилното и кое е грешното. От какво ти искаш да предпазиш децата си, но се възпираш? Оле, хубав въпрос това. Защото аз много съм мислила върху него. Виж, аз не съм се замисляла. Да ги предпазя. Не искам да ги предпазя от тая масовка, това, което си говорихме по-рано, от тая безчувственост, дето е наоколо вече. Дето на хората толкова много им липсва емпатия, което е много пак трудно като баланс. Хем да не го направиш егоист, да мисли само за себе си, хем обаче да го накажеш да мисли за другите хора. И затова, нали, се опитвам всеки път не правим на другите това, което не искаме те да направят на нас. За мен е просто най-елементарно като... За да го разбере. Да, най-просто. Хем да не го натовариш, хем да можеш да му кажеш. Но не го ли правиш пък уязвимо детето? За мен винаги този баланс е бил много докъде трябва да отстъпи и докъде... Ами те са много е странно. Може би, защото е момче, може би, защото е друго дете, може би, защото вече всичко е много по-различно.
Но той е много емпатичен, много помага на другите, много се грижи. Сега и за бебето супер много помага. Да, точно ще приспива да го, опитам какви са отношенията между да, двамата. разбират се много добре, колкото нали, така тече комуникацията там. Но и същевременно е много компетитив. Като става въпрос на игри, иска той да печели, не иска да губи, отстоява си мнение, ако има, дори да е грешно. Ли? Той, примерно, ми казва... какво ми казва? Примерно, да кажем, ми казва, той има 1000 държави по света. И аз му казвам, няма 1000 държави. Не има 1000 държави по света. Нали, в смисъл, въпреки авторитет и всичко, той си има негово мнение и си го отстоява. Ти това го насърчаваш. Абсолютно. Смятам, че трябва дори в момента да не е правилно, да се научи да си отстоява мнението. Много е важно. Много е важно да устоява себе си. За мен, примерно, е била забранена думата искам, като съм била малка. Няма дума искам. Има бих желала, да, нали, и така нататък. Може ли, да, и всичко останало. Което пък в един момент, окей, като си малък, примерно за вашето удобно, но в един момент, като станеш голям, ти играе лоша... На теб самия, абсолютно. защото живееш в друг свят. Да, и ти дори да искаш нещо, не знаеш как. се блокираш и се чувстваш неудобно от това, че го искаш. Неудобно, че искаш нещо да се случи. Дори ако се върнем към теб, да поискаш друг живот. Точно така. Нормален живот. Абсолютно. А не на който това, всеки има право, в крайна на който сметка. всеки има право. Да. И му се без значение какво е направил и какво му се е случило. Точно така. И това не е нещо, което... Много е сложно това с децата. Много. Ти страхуваш ли Много се е от сложно. тинейджърските години? Ами, аз се страхувам да не иска да споделя с мене. Страхувам се да не стане това, което аз съм била. Въпреки, че знам какво ме е накарало да не споделям. Пак знам, че е дете и че едва ли не ти каквото е то, ако... Сложно е. Задавам ти тези въпроси, защото нашите деца са на една и съща възраст. И аз изпитвам същите притеснения, че наистина ще дойде едно време, в което ако аз не знам какво се случва, може би ще изпусна нещо. Да. Всъщност... А също то не е толкова страшно. Аз по себе си изпусна. Наистина ли? Не е, може би, толкова страшно. Да, аз опитвам се да се успокоявам с това нещо, че... Ето, в крайна сметка, аз не съм казвала, прикривала съм, бягала съм, скривала съм, не съм се обаждала, изключвала съм си телефона. Била съм момиче, нали, дет се вика, нали, той баща ми много обича ревите. Аз казвам, еди, кой си го пускат повече навън? Да, ма той е момче. Да. Та, нали, ето, била съм момиче и да чукна на дърво, на глава, жива съм, здрава съм, тук съм, въпреки всичките имаш перипетии. прекрасно семейство. Да, успели сме да стигнем до този момент. Баща ти грижи ли се за внука си? Да, помага, даже доста е умекнал. Спрямо, винаги към внуците е така. Спрямо винаги. това, което нали, е било даже така на мен, много му се кара щата, трябва по-внимателно, не знам си какво си, не знам си що си. Да, винаги внуците са. Да, имат сега, даже ходи при него, взимат, ходи за по една седмица, баща ми, нали, с коне отглеждат с което жена за него със сигурност много интересно. Сега бебета кончета се бяха родили, той беше много впечатлен, обади ми се, каза ми, те се родиха, ма бяха целите мокри. И вика, ти знаеш ли, мамо, че те конете сами раждат, никой не им помага. Викам, нещо искаш да ме засегнеш ли? Викам, с това. Ами разсъждава върху тези теми. Беше много впечатлен, от кончетата там. Което е хубаво, че има връзка с дядо си, защото за децата така важно си... Пък и той е доста по-авторитетен, нали, дет се вика, така като фигура, по-възрастен, нали. Ти си вика, така да ми беше казал, ти си вика малка майка, ми беше казал един път, сина ми като беше. Другите майки, вика, те са по-големи от тебе. Да. Малка майка, викам, да. Ма хубаво е малка сега майка. Много щастлив. Сега ходи на всички лагери и се разправят, нали, как неговата майка и неговият татко са най-млади от всичките и са най-готините майка и татко, защото са най-младите там. Това момче, това е важно. Надявам се да му от полза. Ти няколко пъти споменахме твоята любов към книгите. Да. Той обича ли да чете? Не. Опитах се, карам го сега, но не се получава. Но, мисля, чете. Да. Интересно му става, нали, като се зачете, но ако аз не му кажа, зами си прочети 10 страници, за които сме се разбрали днеска, собственоръчно няма да седне да ги прочете. Ти наистина си много строга малка майка. Да. Аз се боря за 4-5. О, не. Няма такива неща. Те много ме майтапа, че те прата на концлагер при Леля. Ти Михаела, стигаме, така говорите на хората, викам, не съм. Просто казвам, викам, отивате и си оправяте леглата, отивате и си миете зъбите. Но това са някакви такива нормални, базисни
навици да се Да, изградат. да. Аз не съм ги накарала да ходят да пресяват на полето и да ми мъкнат турбите. Кои са твоите всъщност най-големи страхове към днешен ден, днешната Михаела? Моите страхове към мене. Не към тебе, по принцип. По принцип, да не си загубя връзката с децата. Със сигурност трябва да сме си близки и да си запазя семейството. В смисъл, за мен това, което сме постигнали, наистина е някаква утопия на това, което аз винаги съм си лежала и съм си представила, нали, ето, как мога, нали, примерно, виждаш някакви щастливи хора в семейство и си кажеш, добре, що не може и аз така? Що не може и аз така? Аз сега си лежа и си викам, ето, и аз мога така. Но ти си се борила да го имаш и си платила наистина, защото борбата не свършва до тръгването от насилник, безмилостна, жестока, а започва от там, че трябва да се пребориш с себе си, че да повярваш, че можеш да го имаш. Да, абсолютно. Трябва да повярваш в себе си. Е Малко е fake it till you make it. Те всички така, бе, ти как така, как това, как онова. Ми викам, буквално fake it till you make it. Не мога и си викаш как не мога, ама не мога навънка да ходиш и да изглеждаш, все едно не можеш. И ходиш. И можеш. Страх ли те да не покажеш слабост? Да. Защо? Защото... Ти си доказала сама на себе си, че си силна. Да. За съжаление, по трудния начин. Да, така е. Точно защото съм видяла, като покажеш слабост, какво се случва. Затова ми останаха малко близките хора около мен. Само пред тях мога да съм слаба. И знам, че никой от тях няма да се възползва от това нещо. Това е изключителна привилегия да имаш такива хора в живота си. Да можеш да бъдеш слаб, без да знаеш, че това ще бъде използвано срещу теб. Абсолютно. Добре, за какво мечтаеш? Мечтая за къща с библиотека, както си говорихме с Ани в началото. Това си говорим с моя мъж. Той ще си има мен кейв долу с билярд, игри и всичко останало, бари, всичко, което е нужно на един мъж да бъде щастлив. Къде да се случи това, защото видяхме, ти си софийски номад, но имаш ли представа за идеалното твое място? Това обсъждахме, трябва да е... Ние много обичаме да си поръчваме храна, понеже и двамата работиме от вкъщи, и то аз много обичам и да готвя. С това се майтапихме също, че той това ме майтапи, моя мъж ми вика напоследък, вика много добре ти се получава, вика ще инвестирам в тебе. Напредваш. Да, много това ли е подтекста? Да. Но понеже то готвиш, ама в един момент се изчерпваш, нали? Много често и поръчваме храната. Е малко дилемата е такава, хем да не сме до големия град, обаче хем някой да може да ни доставя храна. И освен това проблема е другия с децата малко. Защото аз също съм имала познати, които живеят родителите ми извън София и знам каква мъка е било 6 часа сме еди си къде си те прибираме. Аз искам с приятели, няма с приятелите, нали? Защото ние се прибираме. Освен това днешните деца имат страшно много ангажименти, ходят на спорт, на езици, на музика, както смехме. Заради това не знам още къде е точно това място, където ще се случи тая къща. Но ти си иска да извън София, така ли да разбирам? Да, със сигурност. Малко. Не много далече. Сега не искам като тате да отида по средата на полето далеч от всички хора. Не си склонна да се отдадеш на фермерство. Още обичам хората. Но да, някакси да не сме в всичката гучка. Много бръмчи града. Много бръмчи града, ама с децата е трудно. И децата и те бръмчат. Аз си задавах въпроси, които наистина за мен лично бяха много любопитни. Пак казвам, децата ни са на една и съща възраст и със сигурност откривам много в това, което ти казваш и в себе си. Да бъдеш родител наистина е трудно. Много. И ти частта, с която бяхте с Ани, разказа какви могат да бъдат последиците, когато не си даваш сметка за отговорността да бъдеш родител. Да, защото аз се замислям, като му се скарам дори сайт, после отивам в стая си, може би може би пък не бях права. Чувстваш ли се виновна? Понякога, да. Когато знам, нали, че той е бил просто човек, върху който съм си го изкарала. Да, защото всички живеем по този начин, да. И това си замислям, кой от нашите някога ми се е скарал и дори надали изобщо се замислила, дали пък не трябваше да се карам, дали пък не бях прав. Тоест проблема е, че това отива до някъде в безразличие, в така това, се чувстваш, че не виждаш детето. Да, чувстваш се сам. Чувстваш се сам, което за едно дете може би е най-страшното. Кофти. Да. Кофти. И последно бих искала да те помоля наистина да отправиш едно послание към хората, които ще ни гледат. И сигурно са разпознали част от проблемите. Може би трябваше преди това да го подготвя, за да звучи, че малко ми плуват рибите в главата. Не знам как да го структурирам. Така както ти идва. Кое е важно според теб да чуят да не децата? Вяра, да не смятат, че са сами и просто да намерят, да могат да разпознаят тези хора, за които могат да се хванат
и да им помогнат. Също никой няма да те издърпа. Ти сам ще го издрапаш. Въпросът е да имаш тия опори, като тия дървените трупчета в кълта. А то винаги ги има. Точно така. Те са около тебе. Въпросът е колко ти ще им позволиш да ти докажат дали могат да бъдат тия дървени трупчета, на които ти да стъпиш и да се качиш нагоре или не. Ами дай Боже всички да имаме такива хора. Много ти благодаря, че беше наш гост. И до скоро. До скоро.